Аз съм добре, щом добре е всеки брат. Барнеш ли някой след това пада ни поврат. Римата брутална, Кармос ти психопат. В края се и да минаха само още на самия старт. Питбула знаеш брат, завързани за кръста. Една грешна стъпка и че го няма пръста. Ако жива на пачка нека да е доста. Няма да се греш, знам че си че връста. Всеки квартал да се чувства поздравен. Тост, дето хейтва знае най-зарибен. Спокой ще дойде и тоя ден, в който ще кажеш, че си по-добър от мен. Няко да стане, махалата е зад мен. Каквото правих ти за месец, аз правя го за ден. Няма да намериш други хора с моя ген. Израснах в Бургас, ама в Ямбол съм роден. 046 е влизам с двата крака. Кармонският тигър пак готов е за атака. Нас не нагледай, палене айляка. Хейтъра ма слуша и от тях се разплака. Всеки от с номера с цяло представление. Това че правя кото искам води ли са престъпление. Римата ми в нос от друго измерение. Мой да са факате без извинение. Кармонско момче шива за брата бам бам. Лампичка светва с червен буркан. Ама няко да стане, защото от малък бутам сам. Погледни за малко, не дали е срам. Всичко позволено е сега да не та фанат. За някакво късо инфо пак душат разузнават. Ама с празни ръце пак ще се останат. Как се правят работите отстрани ще наблюдават. Още беше близъка наградата изпя. Ама няма да се сърдиш, тук няма правила. Кото и да правиш всичко има си цена. За да изкараш някой лев рискуваш твоята свобода. Глупави атлети пробвайте за да ма спрете. Баса думка яко чак. Сваляме тапети, не живеем в мезонети и не хвърляме пакети. За секунди ще направя копие на грозна за грешни пари. Много хора се продадаха, почнали да рите и изпадайки в паника. Макаров 4-6, въпроса скрити в тайника. Я кажа отдолу